Трябва да намериш Хелуинска маска, знам, че някъде трябва да имаш. Чакай. Ми, Фокс, единствената Хелуинска маска, която мога да си позволя в момента е да се увия целия в туалетна хартия. Ще кажеш да ни се покажеш, да те виждам. А, ето. Чакай, че си туалетната хартия и започвай. Василе! О! Така, понеже явно си малумен и не мога да разбереш какво ти казвам от брадичката до носа, отвори снимка на Забуза и ще разбереш за какво ти говоря. Стой, да, видях, стой малко, стой. Даже, виж. Не корона маска. Махни, бе. А, добре, това е добре, така малко като какаши и Забуза комбинация. Кво викаш? О, това е перфектно. Сега се облети туалетна хартия около носа и остата вата и ще е точно. Даже имам и меч, мога си взема и меч. Да, служи си го на гърба, бата се едно тия късли, като неква нинджа вата. Стой. Виж, брат, това тука за колана е по-дълго от пишката ти. Къде имаш паса за сравнение, къде колко ми е друга пишка? Знам, че ти е къса, затова го казвам просто. Така, стой сам. Окей. Василе, не дей да го пъваш, а върти ролката. Абе, що се скъса, бе? Щото не въртиш ролката, а го дърпаш, бе! Нека дърник. Това е най-тъпия косплей, който съм правил. Ми, защото не се опитваш. Опитвам се! Сложи си синята кърпа на едното око, ти повтарям на 29-ти път. Нямаш ли някакви маски? Сложи си някаква маска... Не, бе, Фокс, му гоймета, ма го накарах да се направи така, бе. Айде, перфектен си. Сам аз точно на японски воин. Имам по-добра идея. Махам туалетната хартия, стой. Не! Стой, имам по-добра идея. Ти си... Беше прекрасен. Ти си идиот. Ти си олигофрен. Той олигофрен, гледай го, Саше, е толкова грозно. Сега, че ще видим, Азис. А! О! Перфектен си. Перфектен си, само лето се сипа малко туалетна хартия. Така си... Не! Не. Така. Сега ще ви приличаш на какъв, ако беше черна. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в един доста дълго очакван епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Чак! Е, кафе! Какво става, братушка? Нищо при вас. Много беше ти, викам кафето, римлянин, бе. Римлянин, само римлянин. Ти за шоуто така, нали? Да. Абе, да не тя фана някой полицай, бе, брат, става маска, луда. Няма, вкъщи съм си споко. Чакай малко да си поговорим, не дей сменяваме веднага, бе. Аз не скипам, то мене ме махат. Що така, бе? Той и аз така. Явно не желаят да гледат нещо по-различно. Да, аз в момента, ако знаеш колко се заредвах, като не видех, ти виде само на физиономия. Видях. Това ще те питам, откъде си? Дупница, вие. Ние сме от Монтана, но в момента се намираме в Испания. А що пише, че сте в Русия? Откъде да знам? Добре. Брат, знаеш. Ето ти кажа, но има малко руско в нас. Може. На колко сте? Аз съм на 25. Ехе. Аз съм на 4, още не имам завършени, брат. Ти? На колко си? На 21. Браво. Учиш ли? Не, бачкам. Какво работиш? Как е по България? Ми онлайн работа, ми добре си е. В смисъл, аз не се оплаквам. Онлайн бачкаш, какво бачкаш онлайн? Ако ти кажеш, ще ти е смешно сигурно. Кажи да е колко шара, бе. Не, на това ли приличам? Не, в смисъл така, да, в момента. Айде с малко се видим пак, ама искам пак да се чуем. Добре. Здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо, при тебе. Е, при мен така. Не ви ли студено навън? Не. Даже ми топ. Ти отде си, бе? Дупница, вие. Сливница, дупница, два пръста разстояние. Принципно. Принципно, да. Не, ле.
Ние сме от Сливен, ме. Да. От женска затвор сме ни. А? Нищо не разбрах какво каза другия за тебе. Оф, остей го. Той е тос... неграмотник още. Не знай какво говори. Грамотен съм, ме. На колко сте? На 20. Ти? На 21. Е-е. Лот си. Имаш ли кола? Имам. Кво караш? Q7. Аре, бе. Лъжиш, бе. Не те лъжа. Лъжиш, бе. Къде имаш толкова пари, бе? Еса. Еса. Това веря. Работа си не. Работиш. Еко работиш, че да имаш Q7 пък. Да, добре. Ех, не мога да кажа. Сводник. А, сводник! На 21 сводник, да. Е, Чикаго е. Възможно. Ти на 19 завършваш 2 години. Няма да станеш сводник ли? Веднага заминаваш в Германия, простутки, мръстутки, айде. Почлан, почлан. С незаконни неща не се занимавам. А, хай. Давай, зато и караш Q7, защото се занимаваш. Държава. Не е ли те, бе? Бах, мам, държава. Абсолютно всичко си ми е законно. Това му казваш? Ти за кого седиш в маска, бе? От короната? А, не! Косплей имам една нинджа от Наруто, ако знаете. А, косплей, да, да. Знам. Е, не. И, тука, кого търсиш? Путки, мутки? Има ли? А, не! Аз съм тука за цирка. За цирка? Да. Тука, човек, един цирк. Бах, майката вчера само... Май байрям имаше. Може, не знам. Бах, тяс. Нацията. Виж, то си толкова късно навън, то почти 12. Как късно е? Ние той време излизаме. Да. Ни преди час излязахме. Добре си ти значи. Ние ядем, спим и 12 часа навънка. И ебем. Е, тук го ебем. Ама и двамата или един по един? И двамата. Вие какво го правите? На обяд двамата, след обяд един по един. Вечерта малко почивка. И чак другия ден. Добре сте, значи. Много. Ху, братле, айде ще оставяме. Айде, лека вечер и приятно. Лека, мерси на тебе. Чудовище, аз ти любя, чудовище, найс. Ало! Ало! Меч ли имаш отзад, бе? Да. Истински ли? Сето ти падна меча, бе. Да не се виждаш главата, бе. Докато го изведеш, ще стане много година. Ей, хе. Да. Истински е. Ма лоста ли? Да, не искам да показвам. А, не дей, не дей. Е, сериозно ли ме скипна и ме накара да го извадя, брат? Сега как да го вкарам? Еми, с мъки. Сега ще се срежа. Без да се наръгаш. Не. Не. Почти, да. Влезе ли? Да, ей, как ги целят тези дупки? Ох! Не те чувам. Не те чувам. Здрасти! Здрасти, какво става? Шадъл Хикс. Какво става, брат? Нищо. Как съм маскирал те, бе? Еми уж да не ме познаят, ама... Само по гласата познавам, брат. Е, гласа вече не мога да си го смена. За жалост. Може да си смена. Ясна ли маската да е тин скриншот? Давай. На колко си? 14. Найс. Какво правиш с този сайт? А, не търсе, слушам музика и са лигава с хората. Тук за гаджета не се влиза.
А, не, абсурд! Не, не, не. Има някои такви с деца влезли. И се надяват, нали? Да. И се давим със смея и викам, ви сериозно ли? Страшно е положението. Преди час бяха само пенсионери и сега Точно преди малко се разминах с такъв. Още ли има? Има, има. Те повечето ме скипват, защото като видят нещо по-странно и директно скипват. Да, а, моето до сега беше усилен на тон гоната и не ме скипаха всички. Откъде си иначе? Сливен. А, точно преди малко си говорих с момчета от Сливен. Ама големи. А, големи, може. Ми, добре, аз ще оставам нещо против да включа в клипа. Добре. Супер. Ай, бабай, лека вечер. Майка ми да бе, Йосле. Кво? Твоята майка ти бе. Скипвай го. Мъго. Не, мъго. Кой го казва? What the fuck, брат? Сериозно ли? Здрасти, Коте. Дори котето не ме харесва. Брат, какво става, бе? Здрасти. Ай, Кво става? То знае нещо. То знае нещо. Коя нинджа си е? Познай. Синята. Знае нещо. От Наруто е. А, бе, аз сега ли пас усетиха за мене, бе? Какво правите? Частна това е един пиан май. Добре ли си, приятел? Добре сме. Какво правите в Ома ТВ? Говорим с хората. Ама нещо, приятелят, и до тебе не е много разговорлив. Кой е този до мене? Друг не виждам. Частна класа. А? Частна класа в 11:30? Много за ти те. Аз те пушвам. Чакай. Познай. Не. Чакай на 15. Чакай, махни малко. Нямам ни тъща шанс за тебе. Не мога да го махна. Гледал съм ти клиповете. Шалов Хил. Да. Е, как го познахме? Ти го познах. На колко сте? Пускаш ти знам. Смарях се и свежи ги. Добре. На колко сте иначе? Аз съм на 15. Аз съм на 14. Само той. А ти? Утре не сте ли на даскало? На даскало сме, има. Мом да иди. Там с***. Окей. Аз ще ви оставам обаче и преминавам нататък, да знаете. Ще се гледаме ли някой клип? Ще се гледате, да. Утре. Е, яко. Айде, бабай. Ай. Кво правиш, бе, атрактивен? Какво, не те чух? Да не стримваш, бе? Не. Ами ти? Чакай, бе, това е Shadow Hexe. Как съм маскирал така, бе, младеж? Ще познаеш кой косплейвам, въпреки че не се получава много. Чай, че ми изкара къла, бе, младеж. Аз си викам, което и лапито, където са базика с мене. Ти на колко си? 9 съм. А, значи колкото мен? Да. Найс. Кво правиш се? Ами нищо, говоря с приятели и си лигавим, че отдавна не сме влизали тука. Аз стримвам в Дискорд и тук и ни приятелите гледат и умряха от смях. By the way, сигурно 15 човека ме скипнаха. В смисъл, дори не се замислиха, директно скипнаха. Те като видят нещо по-странно и айде. Ти заради коронавируса ли си сложил от тази маска? А, не. Да, бе, да.
Аз заради коронавирусната маска не съм слагал. Ама сега стримваш ли, какво правиш? Не, не, снимам. Чакай, е COVID. Чай да се... Служи на носа поне! То на устата е безмислено! То е на носа безмислено. Сега ни стримваш ли в момента, да ни правиш клип? Не, клип правя, това казах. Сериозно бе? Да, нещо против да те включа. Искаш да ме включиш в клипа ли? Да. Да, ама изрежи тези глупости да ги говорим. Само по-смислено. Е, споко бе! Хубаво, добре. Айде, лека вечер. Ай, лека. Токви глупости сме казали. Нищо не сте казали, не знам. Ими... Ти ютубер ли си? Какво? Ютубер. Ютубер ли си? Да. Дави канала и аз съм ютубер. Ти българи ли си? Не, македонец съм. А. Е, знаеш ли какво съм аз? Знаеш ли кой съм? Виждам те, виждам те. Знаеш ли кой съм аз? Какво? Знаеш ли кой съм аз? А, не, а ти аз знаеш кой съм? Знаеш ли аз кой съм? Не! Аз съм ебачен на майка ти. Македонците винаги така правят в българския толме. Много са забавни, брат! Шегичка... Чакай, той наколкото да съм няма да ме засегне, смисъл. Нестинар. Пред това бе. На кой духаш? На майка ти ще кажа. Ехо? Уау! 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 Тебе много хубаво те търсят. И тук си чистих клавиатурата малко по нестандартен начин. Василий, на тебе говори. Слушам, слушам, говори. Между другото, буквално като влезна в този сайт и абсолютно всички деца, които видя, ме питат, виждал ли си Shadowhex? А? Те буквално си мислят, че си всеки ден тука. 24 часа си тука в този сайт. То дори не се замисли, пича. Найс. И даже има хора, които пускат твои стримове, нали, не стримове, клипове. Ага, да, и се представят за мен с камерата, знам. Да, и просто те се хващат, малките деца се хващат на това нещо. Вау. Тук буквално имам чувство, че като влезна и трябва да се подготвя психически за това нещо, което ме очаква. Защото вътре тук има само които те псуват. Да, вече ме напсуваха веднъж. Вече ме напсуваха веднъж. Стоят кълнате. Има чат пат с някакви нормални хора. Към кой не слагаш? Ами ти си доста нормален. Окей, радвам се да го чуя. Да. Защото в сравнение с всички останали, ти буквално трябва да си Господ. Okay. Защото тук в този сайт буквално всеки има чувството, че като влезам в сайта и докато ако си един час в сайта, поне ще видя един или двама, които си насочили камерата надолу и правят нещо. Ми те хората тук главно правят прости, защото той е анонимно и не им пука много, въпреки че за мен не е окей, ама... Бях срещу един, това беше преди доста време, преди един месец горе-долу, буквално малък, 7-8 години, даже нямаше и зъби, в смисъл, бяха паднали. Да, беше много такова странно беше. И пича буквално взе един лист хартия, загъна го, направи го на цигара и го запали. И почна да дърба от него. What the fuck? И аз му викам, какво правиш? И той ми вика, еми нищо тук пуша. И някакви такива почна... В смисъл, what? Той няма и 10 години, смисъл... Да, разбирам. Що му цигара?
Щом от сега пали хартия да я пуши. Да. Аз също се не знае, че като пораснат и... Секунда само, че брат ми звъни. Ало? Ало? Кое да ти отворим? Добре, айде. Добре, аз обаче да оставам, че трябва да сляза да отворя на брат ми. Добре, много се радвам, че се видяхме и... И аз, бабай, лека вечер! С канала. Чао, лека вечер на теб! Чао! Отварям вратата на брат ми той, като ме видя. Мале, мале, след като не бях говорил с тепозати хора толкова дълго време, бях забрал колко много ме е срам. Все пак надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!